в специалния епизод на Майнкрафт на Никики 147 с приятел. Здравейте. Това е мистер Венко, моят приятел. Няма как да се чудите, но името ми е Венко. Аз ще събера сега канала. Скоро мисля да си направя канал. Може да се абонирате, ако го намерите. В по-нататъчни епизоди ще ви кажа как се казва неговия канал, ако се направи. Моят приятел Венко, чувате как троши дърва. Така. Вече имам 14 дърва и ще се направя друго. Вече имам 56 дърва. Но може и това да е в следващия. Да знаете да не се чудите, ако искате да знаете колко е днеска дърво, 16 на дърво. Аз съм далеч. Опа. Аз ще направя ракети, прави кирки, джетове, и такива застъпи. Вече имам 13 необработени дърва. Не можем повече. Нищо падна. Не знам какво е. Майче ще завали сняг. Точно 2 стака, според мен. Поне както аз го сметнате. Не е вярно. Най-добрия вкус съм. Така, сега ще направим точно 2 стака. О, погледни! Точно 2 стака. Видяхте ли, че съм математик и то добър? Трябва ли, че ги извадил си на приложение? Не. Сега да направим врата. Леле, направих повече. Или 6 врати. Нищо, ще направим отделни стаички. Отделни стаички.
само една лопатка да си направим. Сега една лодчица. Аз събирам камъни. И пак една лопатка. Да, събирай камъни. Трябва да вземем. Готово. Аз имам достатъчно материали. Сега ще намеря моя приятел, за да... Чакай да го потърсиме. Къде си, бе? Една Дупка ли? А как ще изглеждаш в тази дупка? дър. Само 4. Еде си да те намеря. Ще погледна от високо. Аз те виждам. Ето ти името. Ти си от другата страна. Ето те. Аз съм при снега. Добре, идвам към Абе, те. на другата страна съм. И нали каза, че си към... От другата страна надясно има сняг. Куче! Боже, аз съм тук. Его, сега вика Ники. Да, къде си? Ей, тука, не ме не вижда. Не. Ей, сляп си, значи. Нали ще изпълним Да. Пак не те виждам. А дойдох при снега. Ето тебе, сляп човек. си. Къде си, бе? Ето те. Най-сетна те видях. Страшно се да вижда до тебе. И какво, че знаеш какво ти е кратко името? Ники, виж. Опа, сляп. Ей, защо ме удряш? И виж колко съм добър. Виж един трик. Сега ако щупа и това блокче сняг, ще излезе сняг. Уха, мале, аз съм магически. Ей, Вени. Ей, Това ти е задето от тебе ме удари. я съм да удариш много. Айде. Направи лодка. Аз имам една... Ела, където съм аз. Чакай само да си направя една лодка. Къде е в лед? Дали ще плуваме? Айде! Чакай. Ще плаваме на пътешествие с моят приятел. Долу при реката с замръзналата. Къде ще е? Дай да слагаме лодките и да потегляме. Това е моята. Това е моята. Да. Добре. Следвай ме сега. Къдиш. Може да ви е много бавно, защото сме толкова бързи, че не виждате. Ние сме толкова бързи, че вие не виждате колко сме бързи. Нали, брат? Малко е скучно, тъй че нека да се отклоним малко. Състезание, ще ти стомара. Да, бе. И какво изглеждате от цена смече ли? По снега ли ще плуваш, бе? Ти крив ли си? Не, Май си криво гледнеш. не. Просто искам да излезна. Да излезнеш, трябва да си щупиш борда. Не, вярно. Ще ти спира. Не, почти успях. Готово. Аз ти помогнах. Сега да погледнем докъде сме доплавали няколко сантиметра. Да. Я земя. Уха, не съм виждал никога. Айде, ето тук да си направим нашата къща. Да започваме. Ето тук може да влиза риба. Да. Наистина. Сложи една табелка там. Какво купче, бе? Погледни. Това дърво, бе. Ама ви се изглежда като половин купче. Да, наистина. Да помагам. Да, естествено. Ето тук ще бъдат снегът. Тук ще бъдат вратите. Така. Виж. Където има две празни дупки, там ще бъдат вратите. Не съм тъп. Браво на тебе, че не си. Тук завиваме където аз направих. Ще е баш грозната кола. Що да е грозно, бе? Тя потъва в снега. Се не потъва, баш. Нали баш. Аз тук правя. Ти къде отиде, бе? Абе, ти какво правиш там, бе? Продължавам къщата. Ма защо?
Защо ли? Добре, ще имаме 2 врати и 2 входа. Ето тук. Виж, ето тук ще бъде едната врата и след това ще бъде още една. Това са мерки за сигурност. Чули?